Добре дошли в този свещени момент на събиране, осветен от Псалм 147. Днес Господ шепти, че ново утро се задава, донасяйки спокойствие, сила и благословие за вашия път, вашето убежище и близките ви, запечатани от вечната любов на Исус. Усетете тази обетница, докато се събираме в молитва. Псалм 147 разкрива Бог, който утешава страдащите и прокарва пътеки там, където ги няма. В този миг провъзгласяваме, че жертвата на Исус преобръща вашето бъдеще, заглушавайки несигурностите и възпламенявайки душата ви. Няма място за отчаяние, тъй като сте изкувани за време на пълнота. С отворено сърце заявяваме: кръвта на Исус обновява, пази и извисява. Нека се помолим заедно. Затворете очи, вдишайте дълбоко и повярвайте на Отца. Боже милостиви, приближаваме се с радост, търсещи Твоето ръководство. Благодарим за кръвта на Исус, която ни изкупва. Напълни това място със Светия Дух и освети нашите гласове. Ето Псалм 147. Той издига падналите и лекува ранените. Нека тази истина бъде нашата сила. Пази нашите домове и близки, Господи. Нека кръвта на Исус обгръща всеки кът, прогонвайки тъмнината. Воде децата ни по пътищата им, възстанови нашата жизненост и събере сърцата ни с нежност. Унищожи плановете на злото в името на Исус. Благослови България, нашите села и сърца. Нека Твоята светлина разсее тревогите и донесе хармония. Изпрати Твоите ангели да ни пазят тази нощ. Възвишеното име на Исус се молим. Амин. Благодаря Ви, че споделихте този момент с нас. Ако тази молитва докосна сърцето Ви, напишете Амин в коментарите или предложете тема за следващото видео. Абонирайте се за канала, активирайте звънеца и не пропускайте нови благословии. Нека Божият мир бъде с вас. До скоро!